Бихте ли искали да се грижите за възрастни хора в Германия? Но как да намерите законно и подходящо място със справедливо заплащане? Линара е вашият сериозен немски партньор, с помощта на който в 3 стъпки можете да намерите работа като болногледач в Германия. След като се свържете с нас, ще получите информация за дейността като самостоятелен болногледач. Ако не владеете немски език на основно ниво или ако нямате опит в сферата на грижите, ви подпомагаме с програмите ни за обучение. В случай, че владеете немски език и имате опит като болногледач, ви каним на лично или телефонно интервю. По време на разговора ни с вас, отговаряме на всичките ви въпроси, докато вие ни споделяте конкретната си представа за работата. Ние ви предлагаме подходящи семейства и поемаме комуникацията и администрацията от ваше име. Вие сами решавате обхвата на задълженията и размера на възнаграждението си. Ако изберете да работите с нас, поемаме регистрирането на вашата самостоятелна дейност в Финансовото министерство, изготвяме необходимите застраховки и ви подпомагаме в организацията на пътуването ви. По време на работата ви, семейството, при което работите, поема разходите за храна и квартира. Освен това, ви осигуряваме подкрепа на родния ви език по време на целия ви престой и работата ви в Германия. Искате да намерите вашата законна и справедлива работа в сферата на грижите в Германия? Свържете се с нас на телефон +49 30 62 73 96 72 52 чрез Viber и WhatsApp на номер +49 160 140 4678, на имейл bulgaria@linara.d или на нашата интернет страница faircare.linara.d/bg.